братства. Hello! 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 Чувате ли ме? Ало, ало, ало! Виждате ли го е това нещо? Биткоина беше буквално както беше в един голям триъгълник. Отново напомням на Алеш алгоритъма, който хваща трендове. Това е което прави. Хваща трендове. Ти казва купи и дръж. Каза ти продай и чакай. И сега ти казва купи и дръж. И сравнително правилно пресмята. Защото ако тия на страйте, че и тестър е направил 10 профит фактор, което е лудница. 65% profitable такива трейдове, но въпросът не е само до процент profitable трейдове, ами с какъв процент са profitable трейдове. И виждаме тук, който го е слушал, е бил с, колко е това, до тук са, от тук са хиляди, 275% печалба, някаква лудница. Бак тестване това, тепърва ще го тестваме в момента за в бъдещето как ще работи. И човека постоянно работи на това да подобрява алгоритъм. О май год, човек ударихме 50к, човек. Човек ударихме 50к, о май год, човек задържаме се, дома задържаме по-дълго, сеше. Човек имаме 50к няколко пъти. Така, но това, което искам да кажа е следното. Ей, тук имахме един голям триъгълник. Айде пак ще го начертая, чертал съм го 100 пъти. Ей така, имахме един голям триъгълник, нали? Имахме ей така един голям триъгълник. Ето го триъгълник. И всички казаха, обикновено не се чака до последния момент, за да излезеш извън триъгълника, по-рано излезеш извън триъгълника. И всички казаха, тъй като е descending triangle, всички подканат под всички, имам пред всички гумени мечета, всичките мечоци. Говорих за това как биткоинът сега ще се сринем до 20к. И по време на този триъгълник пробихме съвсем леко надолу и ескалирахме яко нагоре. И веднъж като пробихме нагоре, виждате какво става. Следващия момент, ако минем на едночасова графика на биткоин, защото нали, малко трейдвам, ама само малко, не много, виждаме на едночасова, ей тук имахме един голям резистанс, който продаваш, като слези малко по-надолу, правиш лонг. Затваряш лонга, правиш лонг, затваряш лонга, правиш лонг, затваряш лонга, чакаш да направиш лонг. Следващия момент обаче виждаме вече изляхме извън това нещо. И тук гледам се в нов канал, ascending канал. Даже би го начертал е така. Нещо е такова. Да, и мисълта ми беше следната, че там беше мисълта. Пробихме вече, човек, пробихме, не мога повярвам, не седе. О май гот, вижте, вече падаме под 50к. Айде бе, биткоин, айде бе, задържа се над 50к. Пак ти мъката с тия 50к. И днескашният епизод на Доброто крипто, във Facebook групата, ако случайно сте в Facebook групата, влезте в Facebook групата, защото стървате. Постнах, ще пробиваме 50к тази седмица, като това е от българския крипто канал пост, и след което, ако отговорът ти е не, излиза от групата. Шегувам се, май. Да. Каква ми беше мисълта? Къде е TradingView-то, което бях отворил? Така. Продължава напред. Ще имам дълно най-сетне да пробием 50к, защото веднъж като го пробим и това ниво от 50к, в най-лошия случай това ще е support, няма да е вече resistance. Нов all time high се приближава спорта. Hey, hi, hello, when 60k, that's up to you, boss man, буквално. Нали знаете, не сме в момента на 70 000, защото имаме pussy paper hands, заради това. Това е единствената причина. Много големи и важни институции закупиха биткоин през лятото. Когато се въртяхме в кълта е тука, от май месец до юли месец и много хора продаваха на загуба. И аз като казвам, че продаваха на загуба, съм съвсем сериозен. Купували тука, видяхме върху блокчейн дейтата, продавали е тука на загуба. Колко бяха? 8 милиарда или 7 милиарда ли загуби реализирани от бълъци? Та, през това време институциите яко, яко акумулират. Скоро те ще заявят техните покупки.
Докато цената на биткоин пада, докато броя транзакции пада, докато мемпула е чист, волюма на транзакциите ескалира до all time high. Покривали сме го предните епизоди, няма да търся в момента пак да показвам графиките. Но това, което искам да кажа, е следното. Институциите, огромните институции купуваха биткоин. Между 7 септември и 19 ноември те ще заявят техните покупки. Насладете се на фойерверките. Единственото нещо, което не ми е ясно, е защо между 7 септември и 19 ноември ще ги заявят. Някой, ако знае, да напише в чата. Но иначе аз съм напълно съгласен с този твит. Ние го виждаме, анализирайки блокчейна, ние знаем какво става. Знаем, че хората продаваха на загуба. Знаем, че направиха огромни покупки. Знаем, че Coinbase се изпразни, няма биткоини останали. И говоряки на тая тема, ето е графиката. Ето е графиката постоянно. Ето това е графиката на биткоините са плая по борсите. Тук имахме един голям депозит, съвсем на края на триъгълника. И от тогава нататък в момента сме отново, ето виждате, ето на абсолютното дъно, 1.62. В момента сме на 1.59. Значи с 30 000 биткоина има по-малко. А с над 130 000 биткоина има по-малко в сравнение с преди един месец. Изкупиха са биткоините, няма биткоин. Веднъж като избием над 50 000, това означава, че 58-60 000 много набързо ще дойде. Много набързо ще дойде. А в момента биткоин се седи на над 200 day moving average. Ето ако пусна тук 200 day moving average. Ето е. И ние, да кажем, LT тук, ще го бря. Стоим над нея. Това са две седмици вече. Стоим над нея. И я дърпаме бавно нагоре. Ако пусна и 50 moving average, golden cross-а, ако продължава с това темпо, само секунда, ако биткоин е отгоре, айде бе, кати мъката, ако биткоин е отгоре, това означава, че леко ще го дърпаме нагоре, а това ще го дърпаме същата скорост нагоре, значи Golden Cross би трябвало да стане около 10 септември, около 10 септември би трябвало да стане Golden Cross. Между 10 и 15 септември според мен. И това ми напомня на, отново за Facebook групата, ако цъкна на моя профил. След няколко дена, като имаме Golden Cross. Какъв е вашия план за Price Discovery, веднъж като пробием стария All-Time High от 64K? Според мен, той казва, очаквам 3x нагоре, което ми звучи напълно разумно. Което означава, че биткоин ще стане на 180 000 долара. Защото ни правиш нови върхове, за да увеличиш цената с 10%. Само трябва да минем извън този последния рендж. Ей тук.